близо 7.15, а при нас е вече известната астроложка Мариана Добранова, която представя днес едно много и увлекателно четиво. Надяваме се да е полезно и за доста хора. 2012 план Б. План Б, как да продължим в ерата на Водолея. През цялата година и особено след голямото земетресение, Мариана получава стотици писма с въпроса какво ще се случи през 2012 година и това ли е началото на края. Какъв отговор получаваме в книгата, това ще разберем сега. Казваме добре дошла на Мариана Добранова. Честита премиера на книгата. Благодаря ви много. Или е началото? Началото на края. Шегувам се, разбира се. Както анонсирахте, действително, особено когато се случи земетресението на 22 май, може би в рамките на седмица ми се обадиха поне 20 човека, ваши колеги журналисти, не само, с молба за интервю. Започнали се, ето, 2012-та, календара на майте, да. Да започнем от това, кога започна ерата на Водолея, кога приключва и с какво се различава от тази на рибите, предхождащите. Така, оглед на това, че една космическа ера и астрологична епоха продължава около 150-200 години. Нищо, да. Да, това е всъщност, което се случва тази година, 2012, е една пършинка, нали, на фона на всички събития, които са. Смята се, че около 2000-та година, около раждането на Христос, е започнала ерата на рибите. Заради процесите върват обратно на зодиакалния календар и в общи линии се смята, че приключва или приключи вече около 2011-та. Но, естествено, толкова големи участъци от време е много трудно да се дефинират, но така или иначе, с навлизането на Уран в знака Овен, започна ерата на Водолея. Това беше така един старт. Започна се с големите промени, които се случиха около аварията в Фукушима и всички други неща, които видяхме. Защото другите неща не се виждат. И всъщност това е идеята ми. Водолей е знака, който се свързва най-много с хармонията между хората и с взаимоотношенията помежду им. Думата. Именно, да. Да. Ерата на Водолея е ерата на свободната любов. Така ли е наистина? И не само на любовта в всички аспекти. Ако говорим за свободна любов в аспекта, който така, съдейки по усмивката, имаш предвид, разбира се, ерата започва още в 60-те години с фестивалите от столки и така нататък, но смятам, че все пак от тогава хората доста са израснали, защото последните 10 години се наблюдава и така едно обръщане към духовния свят, колкото и вече да звучи това банално. Хората в общи линии усещат, че имат нужда от промяна, именно тъй като Водолей е знака на промените, се очаква промените да се случат във всеки един аспект на живота ни. И разбира се, трябва да започнем от себе си, от нашето отношение към всичко наоколо. И ако успеем да го направим адекватно, то тогава тези промени ще бъдат полезни. Как да го направим адекватно? Дай ни съвет. Ами то, как да ти кажа, не може да бъде толкова еднозначно. Аз затова съм го направила по този начин в книгата, за да бъде по-лесно разбираемо за хората и съм разделила в общи линии съветите ми на 12-те зодиакални знака, за да може всеки по-лесно през неговата призма, през неговата гледна точка да промени нещата, които не са окей в неговия характер и в същото време да вземе най-доброто от потенциала на своя зодиакален знак, за да премине по-успешно към промяната. Друго характерно, което разбрахме предварително за Водолея, е, че това е също така ерата на Водолея, свързана с модерните технологии. Именно, тоест да очакваме в близките години по-бързо развитие в тази... Колко по-бързо? Ни знам ли, до 4112, както казвате, 2100 години, вече ще се движим с космос. Не знам. Ами, технологиите всъщност са само един аспект от тези промени, които ни очакват. И аз отново казвам, че промените се случват преди всичко в хората и в главите на хората и в начина, по който комуникират помежду си. Ако до преди 10 години излизаха на преден план хората, които са по-индивидуалисти, то сега нещата са променени и по-лесно успяват хората, които са склонни да се адаптират в колектив и които са
повече готови да изслушват хората, с които работят, хората, с които общуват, за да може това общо съзнание да върви нали, в посока на креативност. Жоро, ти каква зодия беше? Виждам, Везни съм аз. Везни, но... например, в книгата пише какво да научим от везните. Какво да научим от везните? Какво трябва... Сега, за везните специално е по-така, по-специфично, защото везните са... Как сте изходително ме погледна? Какво е специфичното за везните? Везните са естетите в зодиака и те са хората, които дълбоко в себе си искрено вярват, че красотата ще спаси света. И ако през целия си живот и ако във всичко, което правят, те смятат, че най-правилният подход е да търсят красивото и да търсят хармонията, то това ще им се получи. Но за съжаление голяма част от везните наистина, въпреки, че носят в себе си дълбоко този заряд и този тази естетика. Искрата ли? Ами да, но те, понеже все пак знаят, че красотата струва пари, вместо да се ориентират към красивите неща, повече се ориентират това как да правят пари, как да правят бизнес и това. Това е важно също. Им пречи. Важна част от живота. Да, не, че не е важно. Просто идеята на това какво трябва да вземем от везните конкретно е, че трябва да работим това, което най-много харесваме, това, което най-много обичаме, така, че то да ни донесе един ден и пари. Защото когато вложиш цялото си вдъхновение в проекта, който харесваш, значи то рано или късно ще донесе пари. Да говорим и за, да кажем и за рибите, каквато, на която зодия Вики принадлежи. Всъщност един съсед, в една притча тук виждам в началото на... Да, има притчи. Тайната на щастието за един търговец, който изпратил сина си да научи тайната на щастието. Така ли обясни, подхождаш към хората риби, за да разберат по-добре съдържанието? Ами да, всъщност притчите са нещо много полезно и ако успеем да ги четем правилно, то тогава ни е по-лесно. Защото рибите, например, не обичат много-много да ги съветват, защото като им кажеш направи това, те са веднага готови да направят точно обратното. Та ако им разкажеш една притча и те я разберат, то тогава много по-лесно биха стигнали, защото те са склонни да влизат в дълбината на нещата. И когато им е подсказано по един красив начин, те са готови да променят наистина нещата, които... Те са нерешителни. И ако им фокусираш по някакъв начин вниманието върху това, кое наистина е важно, да отсеят важните неща от не толкова важните, много лесно им се получава. Ти коя зодия си? Аз съм Скорпион. Какво е характерно? Какво да очакват скорпионите в тази ера на водолеите? Ами, не само нас, а използваме твоята зодия за изхода. За хората, да, разбира се. Скорпионите трудно се разделят с старите модели. И особено много се привързват към миналото, към предметите и към хората около тях. Докато скорпионите не се научат да затварят страницата и да отварят нова, няма да им се получават нещата. А какво им пречи? Обикновено? Ами те са склонни да се привързват, те са склонни да се фиксират в определени неща и това е благодарение на тяхната власт на природа. Те искат да притежават нещата, до които се докоснат. Mm-hmm. Просто трябва да се научат, че не може да притежават всичко, което искат, а трябва по-скоро да правят нещата така, че развивайки се, да докосват разни работи, с които след това е лесно да се разделят и да докосват нови. Ви сега ви какво друго научих? Аз се извинявам, че съм окупирал разговор, но водолеите са били извънземни в предишния си живот. Вярно ли е това и ако да, обясни ми какво означава това? И как ще повлияе на начина, по който ще протекат следващите 2100 години? Сега, извънземни не е точно казано това нещо, защото... Затова ти си ни на гости. Да, не е точно казано. Водолеите са знака, който най-много от всички други има енергия и интуиция да създава нови неща. Всички големи учени, големи откриватели са, не всички, но повечето са родени с много силен водолей в хороскопа си. Ти така ни обясняваш всъщност и кое ще бъде сега характерно за водолея в ерата на водолея. Именно, да. Да. Ще има ли след... Още една зодия за себе. Само да те питам за края на света. А, добре. Дали ще случи, защото това е важно. Да, в този смисъл хората, които са били изобретатели в различното време, когато са живяли, не са ги приемали много-много от обществото и са ги смятали, меко казано, за странни. Даже Айнстайн са го мислили за луд в началото. Едисон също са го смятали за шизофреник, така че хората, които са били доста напред, както и сега. Нещо време. Хората, да, не обичат различните. Освен това, талантливите хора са крайно неприятни за останалите, така че не се чуди, че има какво да се получаваме от опита на някой друг роден в нашата зодия преди това. Да кажем още за водолеите,
от характерното за тяхната зодия в тяхната ера. Какво да просто очакват? Просто да бъдат себе си. Да бъдат себе си, да не потискат импулса си да бъдат различни, да не потискат желанието си да правят промени, когато има нещо да си го казват, защото ако си го казват, по-лесно ще им се получават всъщност, нещата. Това е за всички зодии. Да, коя ти е любимата от зодия по принцип? Хубава работа. Е, как да питаш астролог, коя е любимата зодия? Ми не знам, към коя имаш най-големи симпатии или очаквания в ерата на Водолея? Не мога да ти отговоря на този. Да, добре. Шах, да, абсолютно. Седно да питаш майка с пет деца, кое дете, дете е любимото. Добре. Сигурно има някое по-любимо от другите, но айде сега не може всички очакване, да се... Не като очакване в ерата на Водолея. Смятам, че най-лесно ще се адаптират родените по знака на Овена и самите водолеи, защото те са най-новаторски настроени, най-склонни да експериментират. Всички, които са свързани с спомените си, с миналия си начин на живот, ще ми е доста по-трудно като раците, като тълците, но те пък има други качества, с които може би ще се адаптират. Имаш една минута да отговориш на въпроса на Вики за края на света. 21-12. Много неща се изписват. Всъщност, в чисто астрологичен план, това не е кой знае каква дата. Единственото, което на мен лично като астролог ми прави впечатление, това е съвсем точния аспект между Плутон, планетата, която отговаря за трансформацията и за промените в генерален план, и Сатурн, тази, която структурира. Аспекта предполага комуникация и адаптация. Така че хората, които искат да продължат по-лесно, трябва да се адаптират и трябва много по-лесно и да намерят начин да комуникират и да общуват с хората, които са най-близо до тях, като започнем от семейството, през колегите, и ако се опитат да го направят и успеят да го направят, няма да им е никакъв проблем след това да приемат и различните. Аз нямам нужда повече. Поне за първи урок това ми беше достатъчно в ерата на Водолея. И имам 2100 години, за да разбера всичко. Всъщност да се нагласиш. Да. Като една везна, докато се луташ, докато се ориентираш, смятам, че 2100 години трябва да стигнат. Добре, благодарим Мариана Добранова за книгата си 2012 план Б. Как да продължим в ерата на Водолея.